Здравейте, аз съм Васил Кендов от Асоциацията на потребителите на банкови услуги. Здравейте, Десислав Данов от Български финансов форум. Здравейте! Днес ще се опитаме да присъздадем накратко впечатленията си от срещата в бюджетна комисия на 20.11.2013 година. Целите на дискусията бяха да се постигне някакво, поне да се осветят такава общи позиции по разглежданите въпроси, докато на практика дискусията се превърна в една забележителна говорилня. Аз обаче забелязах нещо друго. Мисля, че не бяха стиковани управляващите. Всеки имаше свои виждания по въпроса. Да, и аз останах с някакво такова впечатление, че като че ли набързо са се приготвили за тази среща. Така е нещо друго. Освен нас, друг не внесе някакъв документ в Народното събрание. Това мисля, че до някъде може би е проблем на организаторите, защото в поканите никъде не беше упоменато, че ако се правят някакви предложения, добре да се донесат в писмен вид, да бъдат завходени в деловодството на Народно събрание. Защо? Как се стигна до тая среща? Преди това бяхме на една друга среща с икономическата комисия на БСП, тяхната си вътрешна икономическа комисия. И ми направи впечатление, че те имат една гледна точка. Йордан Цонев има втора, Румен Гечев има трета, Асоциацията на банките има четвърта, ние имаме пета, да, и Народното събрание още не знаем каква ще има, а оттам нататък всички оставени неправителствени организации. Един Господ знае какви виждания и разбирания имат. Някакви резултати реално в някаква насока очаквате ли от тая ние среща? като организация, честно казано, не възлагаме някакви сериозни надежди, доколкото начинът, по който се случват нещата, не подсказва някаква градивност. Да ви кажа ли, пък нашата асоциация е на подобно мнение, обаче не очакваме някакви, кой знае какви промени, защото може би обществото не е все още готово да се консолидира и да иска тази промяна. Да, има ги за наченките, но може би има някакъв срок, в който те ще бъдат направени. Според мен, ако има някакви промени, те ще бъдат частични, няма да вършат много добра работа, но ще започнат да се правят, защото вече няма на къде. Това е от една страна, че няма на къде, от друга страна обаче това, което аз четох поне като проект за изменение на закона за кредитните институции, до голяма степен отразява това, което влиза в сила с регламент 575 от 2013, който всъщност е основополагащия документ за единния европейски банков пазар. И всъщност нашия закон, това, което се предлага като промени, просто транспонира изисквания. Той не ги транспонира, всъщност ги въвежда тези изисквания на този регламент. Оттам насетне прословутите наши 7 искания, които сме отправили, се страхувам, че може би едно-две от тях ще бъдат удовлетворени на конюнктурна база, останалите просто ще бъдат пропуснати. Седемте искания, дали станаха ясни седемте искания на управляващите? Освен, че им ги дадохме писменно на всеки един от тях, освен, че ги вкарахме в канцеларията. Освен това, че преди това са дадени и на президентство, и на парламент, и на всички заинтересовани. Освен, че ги коментирахме на пресконференция. Дали им станаха ясни, дали от тук нататък могат да кажат нещо, няма да ни е ясно или нещо не разбираме? Аз мисля, че на тях много отдавна ми е ясно за какво става дума. Още повече, че в проекта на закон за кредитни институции, за който споменах, изрично от надзора на БНБ се вади надзора за потребителските практики на банките. Остава се само пруденциален надзор върху макроекономическата стабилност. Така че мисля, че те са напълно ясно, че тази празнина, която остава, т.е. надзора за потребителско поведение, общо казано, това не трябва да се запълни с някакъв институт. И сега идеята е, всъщност големия въпрос е дали този институт да бъде започнат на зелена морава или да се надгради някоя съществуваща институция, която да поеме и това нещо. И в крайна сметка, в момента топката е в правителството. Страхувам се, че дори не е там. Значи правителството в тези предложения, които ще приеме, означава, че банковия сектор по някакъв начин се е съгласил с тях. Останалите, които евентуално няма да бъдат приети, по-скоро ще бъде резултат на силен натиск от страна на банковото лоби. Тоест те отстъпват по-малко, без да разберат, че всъщност това не е позиционна война между потребители и банки, а това е опит за намиране на полезно решение. Да, дано да сме ви били полезни. Аз съм Васил Кендов от Асоциацията на потребителите на банкови и финансови услуги. Десислав Данов от Български финансов форум. Благодаря ви.